изключително тесни връзки, подпомагане и подкрепа на този местен бизнес. Не да го търсим само когато има нужда от някаква финансова инжекция или от някакво спонсорство, а именно чрез облегчаване на административните, на лицензионните, на разрешителните режими. Това касае всеки един бизнесмен от едноличния търговец до човека, който дава работа на 400 човека. От този, който продава сенки, до най-големия работодател в общината. А за жал в момента най-големия работодател в общината, знаете ли кой? Самата община. Това трябва да бъде променено. Общината трябва да бъде партньор. Общината не може да бъде мащеха, трябва да бъде майка на местния малък, среден и голям бизнес. И нещо много важно. През следващия мандат никакво увеличение на данъци. Ама никакво увеличение на данъци, така както стана тази година. И никакво оправдание с Народното събрание. Народното събрание делегира права на общинските съвети, всеки от тях решава. Ако аз бъда избран за кмет, няма да направя нито едно такова предложение. Защото това няма да донесе повече средства в бюджета. По-скоро обратното, защото това е воденичния камък и за нас гражданите, и за местния бизнес. По-скоро трябва да облекчим тези данъчни задължения, за да може да ги съберем по-лесно, отколкото обратното. Трябва да обърнем пирамидата. Не трябва много сложни икономически алгоритми. То е лесно за разбиране, но трябва подход. Трябва експертиза. Някой, който разбира от тези неща. Ако кметът не ги разбира точно затова е този обществен съвет, в който да следят и икономисти, специалисти, които да подскажат, които да кажат така, как трябва да бъде. И това ви казвам, че община Сандански през следващия мандат трябва да има открита бюджетна и данъчна политика, открита и прозрачна, да знаете вие, а не като отидете в градото или в данъчното долу на първия етаж на приземния, хубаво, че е на първия етаж, защото ако е на четвърти, си имаш или приуше, няма да може да слезаме, като вие ме данъци. Като слезаме там, ние трябва да знаем предварително какво дължим на общината. Да сме се направили своя семейен бюджет, своя план, а не както тази година. Трябва да има предсказуемост и за бизнеса, и за всеки един от гражданите. И всичко трябва да бъде поносимо. Данъчни облекчения за всеки онзи, който иска да инвестира. Има една нам съседна община, няма да кажа коя е, не точно съседна, но там кмета, като дойде инвеститора, сам го хваща за ръката и го кара по стаите, за да му съдейства, а не обратното. Така трябва да бъде и тук и трябва да бъде създадено специализирано административно звено, когато дойдат сериозни инвеститори, да бъдат с предимство пред всеки друг, защото те създават брутния вътрешен продукт, те създават работните места, те създават благата, чрез които всички ние ползваме. Защото най-лесно е да бъдем на държавната или общинска ясла. Но най-трудно е, когато се създава храна. Вчера бях с двама-трима бизнесмени и то не голями. Такива, които между 20 и 30 човека. Ситуацията е много тежка. Трябва да се огледа от всякъде и общината трябва да бъде изключително прогнозируема в това отношение. Също се отнася и за правителството. Също се отнася и за нас в Народното събрание. Дето ги миниме законите, сякаш си миним облеклото, което е абсолютна грешка и си го признавам с ръка на сърцето. И в тази връзка, уважаеми приятели, уважаеми съмишленици, това общо взето, искам да съм отекчителен, майче вече станах. Това наистина са основните и приоритети, по които ще работим и те са определящи за нашето виждане в развитието на нашата община за следващите 4 години. И затова отправя своя призив към вас. И не само към вас, към всички онези, които обичат, които милеят за родното си място, които че в избора искаме да намерим онази вярна посока, с която тези добри идеи, за които говорим днес, да станат добри решения. Без политически пазарлъци, без агресия, без агресивност, без демагогия, а с най-важното. Най-важното кое е? С работа. С много и с всяка работа. Защото Сандански ни е нашия дом, защото Сандански е нашия общ дом, защото Сандански е родното ни място на всички. Община Сандански е родното място на всички. А както повелява
библейската мъдрост, родно място, майка и отечество не се какво? Избират. В Еклесиаста какво се казва? Не спиташ. Тук всички сме християни. Родно място, майка и отечество не се закрилят, те се пазят и обичат. Бъдете здрави, бъдете благословени. Подарих си толкова много хора тук за първи път. За политическо събрание трябва да се бъде толкова много хора, но това е защото искаме нова посока, защото искаме нова насока над гражданите и всичко постигнато до тук, да продължим напред заедно, защото наистина съединението прави силата. А силата ще дойде, ще донесе и просперитета на град Сандански и на община Сандански. Бъдете здрави, аз съм тук сред вас, готов съм да отговарям на всякакви въпроси, но сценария продължава. Още веднъж благодаря на всички. Най-високият гост сред нас, който всъщност в Сандански не се чувства съвсем като гост, а по-скоро сякаш е от дома си. Уважаеми приятели, министърът на отбраната и вицепремиер на Република България, Красимир Каракачанов. Господин Симеонов, брат Сашо, дами и господа. Кмета Симеонов ни обеща, че няма да ни чете програмата, която била 40 страници, но за сметка на това ни е разказал за същото време. Разбира се, впечатлени сме всички, защото аз не чух нещо да е пропуснато. Проблемите, които всеки един от вас наблюдава всеки ден в община Сандански. Понеже дойдах един час по-рано, се разхождах по главната улица, един човек ми каза, ще дойде на събранието и ако залата е пълна, има поверие в Сандански, че който е пълни залата, печели изборите. Браво! И тъй като влязох последния и видях, че много хора останаха и в фоайетата и навънка, пред културния дом, като гледам залата, мисля, че Стоянов е спечелил и втория мандат. Разбира се, шегите до тук. За да се спечели битката, защото това е битка. Ма не го казвам в преносния смисъл, битката за община Сандански. Всеки един от нас, както сме много, както сме силни и импосизирани, трябва през останалите 20 дни да се опита да ангажира още хора, да ангажира и да убеди в необходимостта да се гласува за Атанас Стоянов всеки един свой познат, всеки един човек, който дори ви казва няма смисъл, не ме интересува, всеки един дори, който е тръгнал по някакъв грешен път да подкрепя несъстоятелни кандидатури. Защо казах, че е битка? Защото крайно време жителите на община Сандански да отвоюват града си, населените места в община Сандански, бюджета на община Сандански, да го отвоюват от ръцете на хора, които смятат, че това им се полага и тяхна собственост. Това е истина. Години наред, община Сандански се управляваше по начин, по който се демонстрираше една тотална наглост, бруталност и незаинтересованост към интересите на хората. Аз, с изключение на негодниците, повече мразя предателите. Защото ние имаме един грех към те на Сандански и към нея мрежа. Ние помогнахме на сегашния кмет да стане пет. За благодарност, страхувайки се от това, че ние не си купуваме гласовете, а ги печелиме с труд и работа и авторитет, той тръгна да удари кметовете ни по селата,
Записани са хора, които никога не са живяли в тези населени места, за да гласуват за когото трябва. Опитваше се за натиск и притискане на всякакви служители и служби да пречи на работата на тези наши селски кметове. На няколко пъти стопира проекти, които касаят гражданите на тези населени места, а не партията ВМРО, мен лично или Атанас Стоянов като народен представител от Сандански. Това е недопустимо. Имаше даже един негов ментор, началник, който си беше позволил преди две години да каже, че ще закрие ВМРО. Аз му говорих, че историята на ВМРО е показвала едно. Това е казано още от Тодор Александров. Няма куче, което да е закапало ВМРО и да не е побеснява. Сега този момент... Браво! Ние не искаме нищо друго, освен честно съревнование. Честно съревнование, в което да излеземе, даже ги призовавам, кандидатите за кметове. Излезте на дебат. На дебат да ви чуят хората. А не да натискаш инспектората, не да натискаш служителите по общинските фирми, не да заплашваш хората, че ако не спечели който трябва, правителството няма да отпусне пари. Е, как няма да отпусне пари правителството, като ние сме коалиционен партньор в това правителство? И това правителство се крепи на нашите гласове в парламента. Как няма да отпусне пари? Ние не делиме, както каза Атанас Стоянов, жителите на община Сандански, на такива, които са гласували за нас и такива, които гласуват за друг. Първо, не е човешки и не е честно. Всеки един човек има право на собствен избор. Да гласува за когото иска. И ние сме длъжни да уважим този избор и го уважаваме. Но сме длъжни, когато бъдем избрани за нещо, да защитаваме интересите на всеки гражданин. Всъщност за това ВМРО е на 130 години, а други партии ти изкарват по 2, по 3, по 5, по 10 и изчезват. Понякога ми беше казал в 98 година, че тогавашната велика и монолитна партия СДС с 137 депутати в парламента ще изчезне от сцената, че още ще ми се смеят. А и аз може би нямаше да си го помисля. Ако ти не служиш на хората, няма смисъл от теб. Защото, беше го казал един от новите ни политически философи, партиите са много, но България е една. Сандански партиите са много, мераклиите за власт и за европроекти са много, но интересите на гражданите са нещо съвсем различно и трябва да се защитават интересите на гражданите. В този контекст чувам от служители в полицията, че сега действащия кмет си прави сметка да използва органите на реда в своя полза. Използвам повода да го кажа, като вице-премиер по сигурността. Много внимателно ще наблюдавам нещата и ако някой си позволи, било служител, било кандидат за кмет, да използва органите на реда, не по предназначение, да охраняват обществения ред, а ги използва за предизборни или лични политически цели, ще има големи проблеми. Не може така. Уважавам всеки и всички, но искам и смятам, че всички го искаме, за да се промени този феодален модел, в който няколкото известни фирми, които работят, са известни, ментора на сегашното управление е известен. Искам този модел, а и всички вие го искате, виждайки предполага самото, да се промени. Да се промени в полза на хората. За да може действително Сандански, като географски дадености, като икономически възможности, природни ресурси, да бъде региона, в който хората ще живеят по-добре, защото всички условия са на лице. Да, има много други общини в България, които са в много по-лошо състояние, нямат тези ресурси, нямат възможности за туризъм, нямат минерални води. И там са необходими, може би, други мерки на държавата да стимулира икономиката и задържа младите хора. Но тук, където имаш прекрасните условия за туризъм, имаш прекрасните условия за развитие на земеделие. Работата на общината е да стимулира и да подпомага хората. Да им създава условия да работят по-лесно, за да печелят повече и по-добре.
Едно от най-важните неща, които спомена господин Стоянов, това е проблема с младите хора, демографската катастрофа. Една голяма част от младите хора не остават тука, защото когато се наложи да си търсят работа, трябва да използват връзки. Аз в моето министерство за 2 години и половина не съм назначил, т.е. по-скоро не съм уволнил нито един, защото е от друга партия. Ама нито един. Без значение дали е БСПАР, ДПСАР, оценявам го от това дали върши работа или не върши работа. И ако си върши работата, той си е на местото. И смятам, че това е принцип. Не можеш по този шуробаджанашки начин да управляваш един град или една държава. Защото останалите бягат терминал 2 и отиват и работят за чужди икономики. Аз няма да преразказвам 40-те страници програма на кмета Стоянов. Но, както аз го познавам добре, така и вие го познавате добре. Това е човек, който действително думата си на две не прави, но най-важното, което е изключително важно за един, по-скоро за всеки един управленец, без значение дали е селски кмет, общински кмет, на голям или малък общински център или е министър, той има най-важното качество – трудолюбието. Трудолюбието. Това е най-важното качество в един човек и когато прибавим неговата почтеност, неговото желание да бъде полезен на хората, аз мисля, че на тези избори Сандански ще направи правилния избор, гласувайки за бъдещия кмет на общината Атан Стоянов. Благодаря ви. Продължаваща дори в този момент среща с столичната общественост в квартал Младост попречи на господин Джамбаски да се присъедини към нас тази вечер, но от негово име заявявам пълната ми подкрепа към Атанас Стоянов.